Днес ще си говорим за белодробна ехография. Това е за много хора, даже и за мен допреди 2-3 години звучеше като абсурдна комбинация от думи. И как ще гледаш бял дроб, като е въздух и няма какво да видиш. Обаче се оказа, че не е така. Ситуацията в момента е следната. Ако искаме нещо в белия дроб да видим, златният стандарт е скенера. Може да се открият телектази, консолидации, пневмоторакс, може да се изследва много подробно морфологията на белия дроб. Така, недостатъка е, че първо, че в болницата нямаме. Второ, че не е транспортабилно устройство, струва доста скъпо изследването. Имаме единствен шанс да видим какво се случва и след това доста трудно може да следим процесите в динамика и не трябва да забравяме, че облъчването е огромно. Еквивалент на 2 години фонова радиация се равнява едно изследване на гръдния кош. При пациент, за деца да не говориме. Другото нещо, което се ползва масово, е рентгена. Той също има немалка чувствителност и позволява да се открият доста неща. Така, пак минусите са, че не е транспортабилен. За щастие дозата е доста малка при едно рентгеново изследване. Но отново идва проблема тук, че не може да се следят процесите в динамика, тъй като не може да правим през 2-3 часа или сутрин и вечер рентгеново изследване. Може да направим 2-3 пъти в рамките на болничния престой. И отново имаме ограничения. Така, и тук идва ехографията. Първо да поговорим за принципите на ехографията, за да стане ясно какво точно гледаме, когато използваме ехографа, за да наблюдаваме белия дроб. Така, принципът е чук-чук, кой е тук. Трансдюсерът на ехографа изпраща сигнал и се вслушва какъв сигнал ще се върне. Както сами сте наблюдавали, когато има разлика когато, например, един слънчев лъч преминава от въздуха във водата, ние виждаме отражение на лъча, което се връща към нас. Това се дължи на факта, че водата и въздуха имат различни оптични свойства. И колкото по-различни са тези свойства оптични, толкова повече светлина се връща към нас. В тялото структурите не са хомогенни и затова от различни структури се връща сигнал, който ние виждаме с ехографа. Така, и коефициента на поглъщане показва с каква сила различните тъкани и органи поглъщат ултразвуковите вълни. Това означава, че колкото по-малко се поглъщат вълните, толкова по-добре се разпространяват в тази тъкан и толкова по-надълбоко може да видим. И така, тук са изброени водата, мазнините, мускулите в нарастваща степен. Както може да видите, въздуха има коефициент на поглъщане 12, костите 20, а белия дроб има коефициент на поглъщане 40 на вълните. И въпросът на ума на всички в момента е, окей, какво виждаме, щом белия дроб е с коефициент на поглъщане 40. Да, така е, ние не виждаме нищо истинско не виждаме, вълните не проникват в дълбочина, но виждаме артефакти и виждаме патологии, достигащи плеврата. Така, хубавото нещо е, че много от патологиите, които се развиват в белия дроб, протичат с увлажняване и консолидиране и така той става видим на белия дроб, защото неговите акустични свойства се променят. А пък въпросът на ума на някой от вас е защо белия дроб има коефициент 40, а въздуха само 12, при условие, че белия дроб е пълен с въздух. Отговорът се дължи на това, че белия дроб представлява идеална шумоизолация. Той се състои от, както знаем, от алвеоли, които представляват септи, в които преминава звуковия сигнал през стена, въздушно пространство, стена, въздушно пространство, стена, въздушно пространство и при всяко преминаване се губи част от силата на сигнала и затова има толкова силно поглъщане. Така, за да направим белодробна ехография не се нуждаем от много неща, нужен е ехограф. Този ехограф има трансдюсер и така, според това какво ще гледаме, най-лесно е при малки деца да се използва кардиологичен трансдюсер, защото е мъничък и пасва добре в междуребрено пространство, а при по-големите може да се използва абдоминален. Работи се в Б режим
няма значение голямо честотата, защото пак повтарям, тук не се опитваме да видим нещо конкретно. Тук наблюдаваме артефактите в изображението. И така, изследването протича последния начин. Взима се трансдюсер и се поставя в интерпосталното пространство. Сега ще ви покажа четирите точки, на които се поставя. Има един важен елемент. Трансдюсерите имат маркер. И този маркер сочи или към главата на пациента, или към дясната му страна, в зависимост от това какво гледаме. И така, както споменах, има 4 прозореца, които използваме, за да наблюдаваме белия дроб, като всеки прозорец има своята клинична стойност и виждаме различни структури и тъкани. Тук първо ще ги опиша, в края на презентацията ще кажа във всеки от тях какво се вижда. Така, за да си представим кои са тези 4 прозореца, се разделя гръдния кош на 4, като използваме 3 линии. Парастерналната, предната аксиларна и задната аксиларна линия. Ето тук на един пациент разделено. Да, на местата 1, 2, 3 и 4. Не, няма писал. Не работи. Така, това са прозорците. 1, 2, 3 и 4. Тук няма нещо точно, което да търсиме като локализация. Ориентираме се относително къде да поставим трансдюсера. Какво очакваме да видим? Значи ето е структурата на гръдната стена. Имаме кожа, подкожие, мускули, ребра и отдолу се намира вече плеврата и оттам почва белия дроб. Когато сложим трансдюсера, ще видим следната картинка. Ето ги ребрата, които са акустична сянка правят под себе си, както може да видите отдолу има... Ето ги ребрата. Тъй като те поглъщат звуковия сигнал, по тях има черно, това е акустична сянка. Истинските структури, които виждаме, са до тук. Ето тук виждаме кожа, подкожие, мускулите, тук виждаме плеврата и от тук надолу това, което виждаме, са артефакти. Това, което се вижда тук надолу, не е истинска структура, това са брумове, които ехографът се опитва да интерпретира по някакъв начин като информация. И какво може да видим? Едното нещо, което може да видим е белодробното плъзгане. При нормално състояние на белия дроб, когато поставим трансдюсера в тези 4 точки, очакваме да видим движението на двата листа на плеврата, един спрямо друг, в синхрон с дишането. И това е нещо много просто да се види. Ето, виждате ли го? Това е плъзгането. Не е някаква голяма философия, не изисква нищо да се измерва, не е ехокардиография, просто се слага трансдюсера и може да видим, ето, плеврата се движи, очевидно тук няма процес, който да ангажира белия дроб по начин, по който да не се отдишва поне на пръв поглед нормално. Така, другата нормална находка са така наречените А-линии. Това са хоризонтални линии. Те са паралелни на плеврата. Те са разположени паралелно. Да яждате го снимаме. Не, няма нужда. Трябва да ги покажа. Ето ги А-линиите. Както виждате, те са паралелни на плевралната линия и са разположени на равно разстояние една спрямо друга. Ето една линия, 2 А-линии, 3 А-линии, 4 А-линии. Така, тези линии се образуват от отражението на вълните на границата между меките тъкани и пълния с въздух бял дроб. Това не е реален образ, пак повтарям, това са артефакти. И обяснението за появата им е много просто. Когато поставим трансдюсера, се излъчват вълни, които тръгват, минават през кожа, подкожие и мускули, стигат до плеврата и тъй като има голяма разлика в свойствата, акустичните свойства на белия дроб и на тъканите над него, се отразява голямо количество от енергията и започва сигнала да се движи напред-назад, напред-назад. Но тъй като ехографа няма как да знае за това нещо, той представя една сянка, която се повтаря отново и отново и отново и отново.
в дълбочина и тъй като сигнала изминава едно и също разстояние от плеврата до трансдюсера и обратно, тези А линии се разполагат на еднакво разстояние. Разбрахте ли го? Тоест, ако не ги видим тези неща, значи нещо не е както трябва. Да, обяснението е много просто. Ако А линиите ги няма, очевидно тук в пространството отдолу се е натрупал, има някакъв процес, който води до поява на вода, най-просто казано, и тази вода води до това, че двете тъкани компартмента, белия дроб и кожата и подкожието и мускулите започват да имат еднакви свойства, акустични, и очевидно тези А линии не могат да се генерират, защото сигнала потъва в дълбочина. И да, сега само да довърша. И това означава, че може да означава много неща, но ни дава възможност да следиме в динамика лесно процесите, протичащи с натрупване на вода в белия дроб, които не са малко, но е напълно безвредно и просто изследване. Слушаме. Моля? Значи това е трансдюсера, това е кожата и това е плеврата, да. Точно. Да, и в смисъл вече под плеврата има въздух. И тъй като акустичните свойства са много различни, се връща голямо количество от сигнала. Когато настъпи увлажняване, изведнъж сигнала потъва надолу и тези А линии не се появяват. Защото то отива надолу, а не се връща напред-назад. И това е признак за увлажняването. И е много лесно да се види. Ето ги въпросните А линии, нали ги виждате? 1, 2, 3, 4, 5. И с характерното начин може да ги сбъркате с нещо друго. Те са на равно разстояние и с дълбочина отслабват. Стават все по-бледи и по-бледи, защото при всяко преминаване на сигнала нагоре-надолу се губи част от енергията му и стават все по-бледи и по-бледи. Ето ги тук отново се виждат. Това е с лош ехограф направено, нашите са по-хубави поне тия новите. Това са ребрата, ето ги тук реброто, ето ги акустичните сенки. И ето и първата, това трябва да е самата плевра. Трудно и на мен да се ориентирам на този образ. Както казах, да, изчезването на линиите е признак за увлажняване. И така, патологична находка, която не може да намерим, са така наречените Б линии. Това са линии, разположени перпендикулярно на плеврата, които започват от плеврата и продължават до края на изображението. Те не прекъсват, не свършват в нищото. Б линиите, много характерно за тях, че са от плеврата до края на ехографското изображение. Колкото повече са Б линиите, толкова повече е нарушена аерацията на белия дроб. И ако има Б линии, не може да има пневмоторакс, очевидно, защото когато има пневмоторакс, има твърде много въздух и няма как да се образуват тези Б линии. Те са показателни за образуването на течност в интерлобуларния септум и са диагностични, защото могат да ни покажат кога е започнал отток в интерлобуларния септум преди появата на течност в алвеолите. Идеята е, че част от, тъй като имаме най-различно разположени алвеоли в белия дроб и при някои от тях сигнала попада по дължина перпендикулярно на тях и се връща. И така може да видим тук-там Б линии, които ни са показателни, че започва отток. Колкото са повече, толкова по-голяма оттока, като имат също още ето ги въпросите Б линии. Не ги различават. При движението напред-назад се виждат като едни комети, които стигат надолу. Има два вида Б линии. Едните са тези, по които разстоянието между линиите е около 7 мм и са по-тесни. Тези линии говорят за интерстициален едем, а другите за алвеоларен едем са около 3 мм разстояние има между тях или може да се сливат. Като за Б линиите тези Б линии имат и анатомичен субстрат, който може да се види и на рентген. Това са Б линиите на Керли. Когато се появят на рентген, може да ги видим и на ехограф. Всичко е напълно логично, когато протича отток,
Ето част от алвеоларните септи се оттичат и стават видими. Но тъй като има и много въздух все още и какви ли не структури, може да ги видим като едни артефакти, които се появяват на изображението. Така че, когато се появят бели линии и изчезнат А линиите, очевидно започва някакъв процес възпалителен в белия дроб. Така, още една патологична находка, която може да видим, е консолидацията. Тук направо си говорим за момента, в който белия дроб става видим. Както знаем, четвъртата фаза на пневмонията се нарича хепатизация, защото белия дроб се уплътнява и на практика става видим. Това е първия случай, в който, когато сложим ехографа, може да видим реална структура в белия дроб и може да се ориентираме за това, което се случва. Ето тук са дадени черния дроб, това е белия дроб и това е костодиафрагмалния синус. Кога се случва това нещо? Когато белия дроб изгуби въздух и е заобиколен от вода. Става видим. Така, какво виждаме? Множество хиперехогенни сенки на фона на хипоехогенна околна тъкан, която прилича, и тази тъкан прилича на черен дроб. Ето тук виждаме, това е плеврата и тук това, което виждаме, би трябвало да са А-линии, но започват да се появяват едни като снежинки. Това е консолидиран бял дроб. Ето тук отново виждаме различни структури в белия дроб, които трябва да виждаме едно хомогенно бяло поле като бял шум, но виждаме различни структури, които започват да се появяват. Ето отново за сравнение, това е в ляво е нормален бял дроб, все едно сме си пуснали телевизора едно време, като не хване сигнал, както имаше снежинките, не се вижда нищо конкретно и ето в дясно вече започват да се виждат различни структури при консолидацията. И последното, което може да видим е много полезно с ехографа, това е плевралния излив. Така, никой не може да избяга от гравитацията, затова плевралния излив се търси в долните задни отдели на белия дроб, съответно ако си спомняте от представянето на точките, в които се поставя трансдюсера, в точка 4, като когато поставим там ехографа, ще видим съвсем лесно става. Първо се хваща изображение или на дълака, или на белия дроб и като се плъзга леко нагоре ехографа, изведнъж се поставя видима диафрагмата като една хиперехогенна линия и нагоре да очакваме да не видиме това нещо. В случая виждаме бял дроб, който заради големия белодробен големия плеврален излив е смачкан и е станал видим и виждаме и самия излив. Нормално белият дроб трябва да е почти до диафрагмата, в случая виждаме един много голям излив. Ето тук още няколко примера за плеврален излив. Тук това е от ляво, това е от дясно. Ето дълъг излив, черен дроб излив. Тук още няколко примера, просто изисква опит, много лесно е. Аз се опитвах, елементарно е да се хване този образ. И много лесно може да се определи количеството на течността. Формулата е обемът в милилитри е равен на разстоянието между диафрагмата и белия дроб, умножено по 20. Един вид трябва да опитваме се да измерим ето това разстояние, измерваме и го умножаваме по 20 и получаваме ориентировъчното количество в милилитри на плевралния излив. Доктор Пенчева трябва да каже, да потвърди за това. Да, в милилитри. Да. И може много лесно да се следи в динамика. Така, ето сега, както казах, ще поговорим и за въпросните 4 точки, къде какво се вижда. Въздуха отива нагоре, водата отива надолу. Съответно в първа и втора точка може да виждаме белодробното плъзгане, а в трета и четвърта точка може да наблюдаваме изливи. Така, в точка 1 и 2, както казах, може да оценим за присъствието на или отсъствието на белодробно плъзгане, може да видим А линии, Б линии и белодробна консолидация.
Ето горе-долу да си представите къде се намираме, като поставим трансдюсера в точка 1 или 2. Тук отдолу е белия дроб и на практика виждаме голяма част от тъканта. Ето това е образа, нормалния образ в това пространство. Отново ребра, плевра и надолу А линии без Б линии. И без никаква консолидация надолу, не се вижда никакви тъкани. Така, в точка 3 и 4 те са най-удобни, за да наблюдаваме костро-диафрагмалния синус и да преценим за присъствието на плеврален излив. Ето тук се намираме, когато поставим трансдюсера. И ето как изглежда излива в един излив. И така, ако белодробната ехография предоставя много възможности, първото е, че може да се прави постоянно. Може през 10 минути, ако ни е любопитно, да поставяме трансдюсера, абсолютно никаква вреда няма за пациента. Може да се следи в динамика образа, да видим дали това лечение, което правиме, води до някакви промени или се задълбочава състоянието, а не само да разчитаме на аускултацията. Друг много позитивен момент е, че вече се появяват и стават все по-достъпни различни преносими ехографии, за които да ги ползваме ни е нужен един таблет. Трансдюсер е безжичен, поставя се на пациента и може до леглото на пациента съвсем лесно да се направи изследването. Така, надявам се да съм успял да ви убедя, че има какво да се търси и да се мисли в тази посока. Искам само два примера да дам. Единия с стетоскопа, когато е бил въведен, какво си е мислило медицинското съсловие за него. Едва ли ще стане популярен уред, защото стойността и ползите от употребата му изискват много време, създават неудобство на пациента. Употребата му противоречи на добре установените норми и навици. Това е в края на някъде 18 век са показали. Забравих кой. Другият пример е Антуан Беклер. Той е един от първите радиолози в Париж и неговите колеги почват да му се призмиват и да го обвиняват, че ги излага, защото е станал фотограф. И още една последна мисъл, която много ми харесва. Всяка идея първо бива отречена, после усмивана, после половинчато приета, после става мода, после е много търсена, докато накрая стане нещо обичайно и факт от реалността, и примери има безброй. Благодаря за вниманието и ако имате въпроси, питайте.